дай! Дай, ли? Марто, дай! Ади, дай! Коки! Руслени, как ще отвърнем там, сега кой ще гони? Ти? Добре. Йо. Леле, тук е страшно. Не може да я взема. Помощ! Той вече е зомби. Къде изчезна този Марти? Да бе, и много време го няма. И топката изчезна. Сега ще подложим други. Топката. А Марти? Аре, да играем. Да. Дай. Коко, дай. Аз, Ники. Коко. Вътре я тядеш. Ники! Ники. Абе, аз се притеснявам за Марти. Айде да го потърсим. Аз ще имам да го намеря. Марти! Помощ! Ставаме все повече. Абе, на твой рожден ден всички изчезват. Вярно, някъде западнаха там. Аз ще я да ги намеря. Добре. Честит рожден ден, да си жив и здрав, да имаш много късмет, подаръци и всичко друго. Да, но не е честит, защото всичките ми приятели отидоха там в двора на онази къща и ги няма. О, да се обади в полицията. Добра идея! Ало, полицията ли? Ние сме на улица Ужасия 10. Приятелите ни изчезнаха в една къща. Добре, чакаме ви. Няма какво да ги чакам, отивам да ги потърся. Не, и ти ще изчезнеш. Спокойно, аз съм много печена. Няма как да изчезна от някакви си чудовища. Ще ги набия. Ами тук няма никой. Писаме от тези фалшиви тревоги. Сигурно ще спасяваме някаква котка. Ти ли се обади, бе? Да. Какъв ти е проблема? Моите приятели, играхме си в моите приятели с тази топка и моите приятели петима изчезнаха и там в двора на тази къща. Сигурно се заиграли. Моля, момент ме е страх. Сега ще проверим те с работа. Здравейте, вие сте с новините на Нова телевизия. Водещата новина е, че има опасност България да е нападната от зомбита. Има данни за изчезнали ученици от футболен лагер близо до София. Включване от мястото на събитието.
Здравейте, ние сме в града на зомбитата. Включваме се на място на събитията. Кажете ми какво се случи. Ние си играхме с една топка и на улица Оджасия 10 и всичките ми приятели се загубиха, всичките ми 5 приятели се загубиха в двора на една страшна къща. А вие знаете ли, че в града има зомби? Не, но полицайите отидоха да проверят. Сколко ние ги стреляме. Убили сте всички зомбита, това е страхотно. Да слезем и да проверим. Тук бяха! Тук ги убихме! Да проверим надолу. Мале, никъде ги няма! Няма! И тук ги няма! Мистерия, всички зомбита са изчезнали. Ще ви държим в течение с зомби новините. Останете с нова телевизия. Момент. Колегите са успели да се свържат с президента. Здравейте, господин президент. Здравейте, господин президент. Ще има ли война с зомбитата? Аз не участвам в каквито да било войни и вярвам, че това е един подход, който няма да ни отведе никъде. Какво ще стане? Никой не знае. Ще ви държим в течение. Не излизайте от къщите си по-тъмно. Останете с нас. Ами какво ще правим сега? Ще разследваме, да потърсим следи. Пази ми гърба. Ето една следа от зомби. Да потърсим нагоре. Ето още една. Ето и тук има следа. Сигурно се тръгнали натам. Какво ще правим? Нека да обявим война на зомбитата. С нас ли сте? Да! Да обявим война на зомбитата! Тук са били! Здравейте, последни новини. От БАН правят експерименти и мислят, че ще могат да превръщат зомбитата в хора. Пряко включване с професор Пипкова. Здравейте, дами и господа! Разработваме нова формула. Ще се справим с зомбитата. Всички стискаме палци. До скоро. Останете с нова телевизия.
Сега ще проверим дали работи. Какво става? В ефир ли сме? Успях! С какво си успяла? С формулата против зомбита. Супер, да я пратя по хеликоптер. Добра идея! Леле, какво да правим да обиколез? Това си хубаво. Работи, справих се! Чудесно да ме дадете. Супер е! По-добре ще има, може да хвърлим точката. Айде там да те изяде някой чудовище. Чудовището е по-добра папа. Мамо. Мамо. Добре се. Ало, не е майка. Татия, чакаме те вкъщи. Да се прибираш веднага.